Hello, my name is Shadang Georgiev. One of the missions for stage 2 is to introduce the oldest member in my family. This is my grandfather. His name is Nikifor Georgiev. He was born on 23rd June in 1941. I decided to present him with some photos and short interview. Let's see the video. Подготвил съм няколко въпроса за теб, да разкажеш за живота си. Първият от които е какво дете си бил? Като малък бях добро дете, работливо, послушно, слушах си родителите и така. С какво ще запомниш детството си? Детството ще го запомня с това, че по тия години така, значи гледахме, всеко семейство на село си гледаше крави, овце. Аз съм изкарвал кравите на паша, играл съм си с моите връстници, другите деца там, с приятели, Просто това, друго. Такава беше времето, че трябва да работиш, на село да помагаш на родителите. Като ученик? Какъв ученик си бил? Като ученик бех добър ученик, може да се каже, че добър. Значи, така на 24 май, когато празника на училището, почти всяка година така съм носил лента тук за отличник. Пише отличник, така са ми давали такава лента. И добре се учи, с една дума добре се учи. Какво си мечтал тогава? Каква ти е била ученическата мечта? Мечтаех така да стана, да завърша висше образование, нещо. Тогава беха на мода, нали, агрономство, инженерство, създаваха се предприятия, теки за сета работи. Исках да стана агроном. Значи, висше образование, обаче така стана, че не може, годините се беха други години. И така. Какво ще запомниш това време, когато си бил ученик? Пак така, с другите мои връстници, игри, с така веселба, ще го запомня с това, че тогава ни водеха на кино. Примерно в София сме ходили да гледаме тия първите български филми, беха Калин Орел, Героите на Шипка там, още много други така български филми. Може ли да разкажеш нещо за филмите, които си гледал? Така ми е направило впечатление за този Калин Орелът. Значи говори за по време на турското робство, за един, който се бори тук против йорбаджиите и против турците. Те го закараха под Диарбекир на заточение. След това той избягва и си идва, обаче става освобождението и нашите чорбаджии пак го подгонват. Така все му дават ядове. Човека, така ми е направил този филм много добро впечатление и ще го запомня цял живот. Да. Иначе... След това предполагам си ходил в казарма. Колко време си бил в казармата? В казармата, значи бех 2 години и 3 месеци съм служил. Значи аз влезнах в казармата на 10 октомври 60-та година. На 10 октомври 62-та се уволних. 3-4 дена така си бех тук, даже бех вече си намерили работа и дойдеха да ни вземаха заради кубинските събития. Тогава имаше нещо към Куба, там американците събития и служих още до 29 декември 62 година. Тогава се уволних. Какво ще запомниш от казармата? Спомени? Спомени от казармата са милиони спомени, обаче с приятели, това има и хубави спомени, има и лоши. Войнишкият живот е полезен за България, да има, всеки младеж трябва да мине през казармата. Сега направиха грешка, че не манаха казармата, но всеки мъж трябва да мине през казармата. Може да е 6 месеци, обаче да мине през казармата. Това е едно училище за мъже, за живота. След уволнението, какво се случи? След уволнението си продължих да си работя като шофьор до пенсионирането. Значи, това е. Да, ми е споменал
От регенския живот, след като си... Регенския живот са най-хубавите години на човек. Най-хубавите години. Много срещи тук с приятели, с момичета, момчета, забави. И тогава викахме забава. Значи сега му викате дискотека, обаче ние тук си ходехме почти всека вечер. Грамофони, работи, старите грамофони, навиваше се на пружина, така. Значи сега е модерна работа, но тогава не беше по тия времена. Ние имахме тук ръчен грамофон с пружина и го носеха, така носиш и ти свири. Така, искам да те питам нещо лично. Питам ли децата ти, как си ги гледам? Значи децата ми са вашите родители и сме ги отгледали с баба ти с много обич, с много труд, с уважение и това е разбирателство, обич. Така е, вашите родители са добри деца и децата, вие също сте добри внучета и това е. Живота върви. А как? Постигна ли си това, което искаш? Доволен ли си от него? Може да се каже, че съм постигнал. Ето тук къщички сме направили, да има и за вас, нали, че нашата къща беше стара, така. После сме направили хубава къща, ето виждате. Да. И това е. Доволен съм, нема каквото сме направили. То първа вечер. И години влезнаха. Казвам, че си доволен, но ако сега можеш да промениш нещо от живота си, би ли променил? Не бих се нафанал да променям, защото трудни са годините и сега, като едно време как си беше. Трудни са годините, не бих се опитал да променям. Вече и здраве, така, здравето сме го малко нарушили и не бих се променил. Вие да вървите напред и да стелите. Живота си в няколко думи. С няколко думи това е. Живота е минал в труд, в уважение към хората. И хората мен са уважавали, и аз съм ги уважавал. Разбиране, да не прави човек лоши работи. Това е. Друго какво да кажа. Това е. Нека да приключваме. Благодаря за интервюто. Информацията беше интересно да разбера за живота. Моля ти се.